бейте хора, тук днес гледам Players Unknown's Battlegrounds с Доди бомбата, тук ще убих и две лилипутки. Майки ли ева пучки, майки ли путка гнусна. А, къде ми скрил флаш хайдър. Добре, Доди, как се чувстваш? Няма на никакъв остров да ходиш, си си легава иди тук да снима клипчо. Ама си лей, тя да съм проработи веднъж. Проработи. Ти беше там. Добре, Доди отива на острова там, дето се спамваме. Не, не, не отивам, вече се връзуми. Вече се връзуми, така че не отива. Кръга на майната си ли е, Доди? Какво? Викам кръга на майната си ли? Сутка ще стигна бързо. Но аз се паркирах на бригата, че няма лъка. Браво, бе. Да, не мисля, че е откъде. Мале, адреналина минаш и докъде е, бат? Да, миналата игра спечелихме тази игра, почвах с някакво за 2 кила. Са, чек да другия. Давай, отиваме да проверяваме къщки. Сериозно ли каза сладка, сладка бързо ще отиде? Е, да, просто трябва да заобиколим. За това начинание ще ти трябва 3-4 лодки. Че нямам скъпа на такова. Нямам скъпа на раница. Ето скъпа на раница. Ясно. При мен има още една. Хо-хо-хо-хо-хо! Мери Крисмас Туми! Какво намери? А как? Яко. Аз намерих някакъв скар, бати, и ги избих и двамата. Те някои двамата ми влизат с пистолети, бати, и почват да ме спребат като... Трябва ли ти банчи? Имам някакъв пенкилър, ама аз ще си намеря First Aid. Ще си намеря това. Ще си намеря? Така, Белипотка и Джон Сина. Раница. Бате, миналата игра как ни върза. Те, които се чудят, чек да нарвил. Summer is gone, summer is gone, hey, hey. Проверили закусването? Не. Тук би трябвало да има някакви работи. Аз ще видя. Излизането автомат Калашников. Взимам ти Extended Mac. Има един къл човек. Да, аз виж патронет. Аз имам искаш ли да си дам? Кво? Патрони. За кво? МК. А, дай ми да. Сам ги. Аз ще имам патрони за АК, искаш. Да, става. Мази, ела тука и вземи екстендед мага, бе. А, ето да, не си. Добре. Че само сега си хима. Кой ми пише в този час на майката? Какъв си тя? А, Рая Иванова. Фак. Тво пре? Оставя ти бял при лицата. Не. За малко ми стане бял. Да искам... Ей! Да искам ми стане бял. Оооо! Пакан. Не, не, къде мога? Колко кръвати? Много! При всичките ги се убих по теб. Послах ли?
Чакай, ти си бил тук копале. Да. Това трябва да ли на принцип? Обрън. Ми, аре търси кога. Айде търси. Summer is gone, hey. Бъде, що си пя някакви тъжни песнички, че ляко да си тръгва. Там не виждам кола. Еми... Кола имаш кажи... някъде на там, чакай. Аз продължавам, докато не намеря кола. Не знам за тази. И кола, аз тогава ще лутвам тук. Пате да мъйва майката. Това не означава, че ще се върна за тебе. Еми аз съм убил. Най, чекай, мото убия те. Извинявам. Спока. Не съм искал да те обижда на нещо. А, аз кой искал... О, познай какво намери. Емка? Не. Каска. VSS. О. Чик пат. О, чакай. Радни тези. Тези 80 патрона. Лате, кой искал това време преди заря? Кому днеска? На некои рождения ден. Единственото, което не харесвам на VSS е, че е много бавно си такова. В смисъл, хубаво оръжие, ама някакво много досадно. Доди, като мериш кое ме вземи? Не мисля, че ще намеря, че ще намеря с кого. Що? Защото не виждам. Че не съм... Май намерих... Боже. Не. Аз се оставам мотор. Ето, имам. Кефче. Сега ако дължа ме вземеш, ще е най-добрия партньор. Yes. Ле, куките ни деннати, това си. Приятели. Как правиш, бе? Докъде е кръга? Аре, идвай, бе, почти тука. Иду. А, фак. А, чакай. Айде. Тик, так. Не ми тик-така и че изява ще застрелям. Отгоре. Дай закарам. Робе, липотка и Джейсън с теб. Карай. Карам, брат. Ако спеш, караш и пушвам колата. Сенарка. А чакай, чакай, че се... Бата, ще се пребиваме заради тя. Фак! Погледни на форс пързо. Какво му е? Не знам, брата, но това си е страшечко. Особото ме, ако на дупа не се доскача. Хирице е? Следващи път в главата. Хиристре? Какво е? Е, по-бърво. Иди, иди. Сега ще покажа как се кара. Само напред, кари, там е дроп. От друга са на езеро. Добре, ара да ми идеш, аз се карам, защото така не съм сигурен. Доди се отиваме и тук. Браво. Добре. И та ограда е пах майка към. Ай. Да, този човек спечели игра. Мокни я. Добре.
Dodi, evo tuk. Zubra, ni. Ma, treba skočiš. Dobre, ti bukvalno skoči. Kvo? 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 Как ти затяна там, бе? Това не съм дали смешно. Уъртите, уъртите. Сега ще ме спектетиш, как ще победа? Да, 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 естествено. Тя кушините не трябва ли да преминат през тия кучини? Ова. Ти че нещо се повярва доста. Просто да знае, че игра се си. Игра срещу един истински геймър. На мен ли някой ми писал? Не знам. На мен е кеми телефон. Дуди, сега като стигна там и си почна да кампим и напомня си и намеря телефон. За кой? Да ми напомня, че си намеря телефона и са. Ало. Сега ще се кажеш кой? Ало. Мази храза. О, краста. Храста, бе, не краста, бе. Каза храза? Каза краста. Каза краста! Ще ми последна видеото. Та че обидео ли да спорим дали си казал краста или крастеци? Не, спорим дали си казал краста или краста. Аз знам си, кога си го измисли. Знам, вече си. Еми, Доди, тук съм, както знаеш, добре. Чай са. Какво имаме? Пиеме едната енергия на напитка. Трябва да си намериш телефона. А, да, това. Браво, браво. А, той е до мен. Намерих го. А, качих се, качих, качи с клипчето. Отиме го гледам. Доди, победихме. Не, не, стой, стой. И двете се качих. И двете, чай какво? Е, нали преди това снимахме едно? С това се е или? Не, бе, с тебе. Там, дето почти победихме, дето не си нам... Миналата игра, там, дето пак се намери ХДП. Summer is gone, summer is gone, hey, hey! Тъмнело е, Доди победиха. Е, хубав тъмнело и хубав такова, Арстия. Да, добре, добре. Между другото, чакай, аз го видя. Искам го 20 минути. А, чакай са. Ти си играеш от UA. Аз, аха. Човейте, хора, тук не си играем. Кой е? Тук беше, когато съм умрял. Какво? Гледам от където умрех. А там по син, какво ти казах? 20-та минута ли беше? Да, да, и също го видях. А, 22-та минута. Не спойвам нищо на феновете, моля. Да, някъде около 21-та минута си по син. Но чай сега да не ме убият в играта. Не. Две джипки по моста. Доди, а гледай мене, по-ше гледаш клипша. Не. Е.
искам да живея момента от, от лицето на истинския поведник. Лицето на истинския кой? Добре, аз тръгвам. Ходи, гледай ме, за да можеш да ми кажеш ако има хора. Не бе смисъл, нямаше да ти кажа добре, ще ме кажа. Но нали, пак искаме да направим. Представиш си, една след друга две. Добре, това как ти се вижда? Чизър. Не. Са представиш себе, какво се пратя точно на това. Да, не мечтай си. Исус си мечтая доста така. Виждам. Аз ще вися тук, докато не умра. Мислиш, че имаш малка грешка в плана, така ще загинеш. Нали, това казвам, това ми е плана. А, защо? Защото Доди, аз не живея пълноценно. Майка ти, но между другото в момента можеш да сме двамата и някой има по-голям шанс. Ма ти ми скочи пред колата! Очаквах да спреш. Да, очакваш да спреш, да съм изкочи пред колата. Очаквам, трябваше другата посока. Ааа, съжалявам, аз съм видал. Да, и аз това казвам. Ма някакво, аз някакво, а защо излетя така и се заби в сграда? Може беше преклено бърз. Аз ти мисля, че той ще забави, но е прегадал с 200 часа. Добре, виждам една джипка. Ами не са двойки лидера. Омага! Виж кръга. Виж кръга. Всичките маняци, горе, горе! Айде бе, маня. Така не ми, така не... О, иска. Какво? Виж, за секунда си мисля, че е така не иска, не ми, не иска да дишаме. Ама... Когато дойде време да отидеш на брега, какво ще направиш? Ще си фана лодката и ще сгазна. Ох, пръднах. Това много искам да го видя, ама не мисля, че ще там. Ми не знам, сигурен съм, че в момента отляво няма никой на брега. Просто си чакам търпеливо. Мисля, че има научим VSS, аз мразя VSS. Ми го използвам, имаш си... Какво скар ли беше? Да, имам скар. Еми ето. Имам и скара.
О, тъжно. Доди, виж. Пенси. Аз съм наякото е, че те така тук не мога да стреля, защото аз винаги си имам прикритие. Да. Например, ако някой тръгне да коме, само влизам в фотката и го гърма, сеш. Да, бе, сеш. Аз за нас просто си виса тук, даже си чакай да... Да. Ето това е формата за добро видео. Седи във водата до лодка. Ля, стига, бе, сега добро видео, аз искам да спечеля преди да таком добро видео. Добро видео. Е, поне и горе да книги. Чакай сега. Примерно просто напиши 10 hours later, докато не стане екшен. Уинър, уинър. Абе, уинър с две нота ли спиши? Би трябвало? Да. Що? Защото публикувах онова клипчето във Фейсбук. Бате, верно. Само е, докато си лягаш, докато си скроваш Фейсбука. Аз не го ползвам. А за какво се напребах така? А? Нищо, то клип си сигурно ще го гледам поне още два пъти. О, че е кола. А не е кола. Отфа, къде си ти, бе? Виж, човек. Аз просто ще седа тук, докато не ги видя всичките къде са. Защото това никога не мога предположи, че тук има някой, срещ се. Ей, а ти би трябвало да можеш, ти си го измислил. Междуто и аз няма да предположа. Има някакви къщи в тази зона? Има една мъничка. Е, там в ляво, нали? Премести лодката някъде. Мисля, че така ще привлека вниманието на хората. Извинявай. Еми, не знам в момента не си в край. Мога да им кажа на old chat микрофона, не гледайте малко. Е, фок! Фо? Да, точно. Фок! Виж, бръгай на малък наклон, ако си на него, легнал, може ли да те видят? Това право. Няма мой край тук да му видят, нали? Не знам. В града съм сигурен, че има някой. Но той ще трябва да излезе. Лягай. Не ми дава да легнеш, защото съм пром блок. Е, стой така. Майка му да е, виж как... О, виждам човек. Ако убиш този един човек, още... Дори те четири ще те убият. Не, има по-добър. Сайлънсър ли имаш? Не, той вие след си е сайлънст. А, това си като оръжие. Че в момента не си в кръга. Така в кръга ли си? Още малко. Да, би трябва вече да си. Не мога да. Четири човека е... А, в Леон, до коли ти имаш един? Ето там с тримата. Двама с джипката и един, който се движи. Боже, ти пак си вкръга.
Добре. Той за дървото е, спри. И може им при джипката, който може да го ревете. А не. Не бе, те са двама. Е, при джипката бяха двама току-що. Сигурен, че са двама. Виж, той в колата май един май. Де, не знам. Те идват да ме сгазат. Май, това ще прави. А, да, дам се проси. Верно ли? Тази игра победи. Чай тихо. Да. Че, дай малко напред. Добре хора, това беше това клипче. Надявам се клипчето ви е харесало, майамо да я повторям се. Дайте палец нагоре, ако ви е харесало. И до следващия път. Чао!